Кой създаде мутрите? А защо бяха създадени? Браточки, след малко ще ви кажа. Това е първото видео от поредицата ми за кукловодите на прехода и техните слуги. А именно, силовите групировки. Точно така, рекетьорите, за които популярни личности десетки години ни обясняват колко добри хора били, всъщност са слуги на дядовци социопати с болни амбиции. Целта на техния слугинаж е проста. Да посредстват разграбването на държавните капитали, да съкрушат предприемачеството, да контролират комунистическите контрабандни канали. Източниците, на които е базирана моята позиция, са книгите на Георги Стоев и Надя Чулакова, множество интервюта на знакови лица, както и някои документални филми за прехода. Основният герой на това първо видео ще бъде създателят на ВИС, Васил Илиев. Но за да разберем как той и останалите босове на силовите групировки бяха създадени, е задължително да научим каква беше политическата обстановка в България по това време. На 10 ноември 1989 година, след тайна договорка, организирана от Андрей Луканов и Петър Младенов, Тодор Живков е свален от лидерското място на БКП, а националната телевизия запечатва завинаги увисналото му от изненада, че не. Позволете ми от името на Централния комитет, на Политбюро и лично от свое име да изкажа благодарност на другаря Тодор Живков за неговата дългогодишна и вярна служба. Следващата една година България е завладяна от безподобна енергия за промяна към демокрация, но старите комунисти те първа имат да вадят жокери от тестето. На 14 декември 1989 десетки хиляди излизат на протест с искане член първи от тогавашната конституция, даващ пълна власт на БКП да бъде премахнат. Военни поделения са поставени в повишена бойна готовност, а част от протестиращите искат да нахлуят в парламента. Танковете не идват, но другарите комунисти намират начин как да прецакат клетите връстници на нашите родители. Следващите 12 месеца лидерите на Политбюро ще внедрят агенти на държавна сигурност сред опозицията. В СДС без съмнение имаше хора, които бяха инсталирани или от върховете на БСП, от тъй наречените сиви кардинали на комунистическата партия, или от държавна сигурност. Ще си създадат удобна партия балансьор, ще фалшифицират първите демократични избори. 1990-та, вероятно е годината с най-масова политическа активност в България. Никога след това пред избирателните урни няма да застанат толкова гласоподаватели, колкото при изборите за Велико народно събрание. Най-впечатляващата проява на опозицията от този период е милионният митинг на 8 юни, за който се шегуваха, че продължава от ректората до Пазарджик. В този момент никой от сините симпатизанти не допуска, че след 3 дни тяхната партия ще загуби изборите. Такива избори, каквито са сегашните, няма и победени, защото в крайна сметка победата на демокрацията е победа за всички. Ще изгорят множество документи, доказващи престъпленията им. Свърши се. Изгоря. Както казваше един военен, докато наглеждаше огньовете вътре, камък върху камък няма да остане. И последно, но не и по значение, ще раздадат милиарди на верните си комсомолски другари. Тодор Вълчев даде банкови на лицензии на Соликоля, нали? Помните? А може би всичко това са просто легенди, защото виновни сред тези, смятани за кукловоди, на ограбените мечти, надежди и пари на цяло едно поколение, няма. Вие червени куфърчета с милиони едва ли ще получите, но може да имате нещо още по-ценно. Да станете пионерче на моя канал срещу сумата от 9,99. Срещу това преди всичко ще получите моята безрезервна благодарност, че ми помагате свободно да изразявам мнението си. Ако пък искате да увековечите присъствието си в моите видеа, може да станете бай точно на канала и да получавате специалните ми благодарности в края на всяко видео. Вярно, че трябва да сте малко луди за тази опция, но пък Илиан Цанков и Василен Любомиров вече го направих. Другари, аплодисменти за тях. Тия момчета са легенди. А, да, тия шибаняци украдоха държавата, така че, що пък сега аз да не монетизирам на техен гръб? В
Васил Илиев и по-малкият му брат Георги израстват в Кюстендил в сравнително бедно семейство на миньор алкохолик и шивачка. Баща му умира, когато братята са съответно на 11 и 10 години. В този период двамата започват да тренират борба, като след като Васил става републикански шампион за пионерчета, се мести в София в спортното училище Олимпийски надежди, чието връстници са множество други родни му трафони. Брат му Георги също е лидер на тепиха и стига до София и националния отбор, но след групово изнасилване на германка през 85-та, влиза в затвора, където остава чак до 1990-та. През тези години Васил Илиев печели множество медали, но повратният момент в кариерата му идва през 88-ма година. Той не е избран да представлява националния отбор на Олимпиадата в Сеул, въпреки че години по-късно треньорът му ще каже, че е бил най-добрият в състава по това време. Така той взима решението да се откаже от спорта и да поеме към оформящия се по това време underground. В края на 80-те социалистическите режими в Източна Европа започват да рухват един след друг, а с това нарастват възможностите за грабежи и беззакония. В България едни от първите измами се случват на Магурата. Изключително популярна сладкарница в София. В края на 80-те е било изключително голям лукс да си купиш дънки, да речем, като единственото място, където е можело да стане това, е с валута от Корекома. С долари обаче официално трудно може да се здобиеш по това време. Затова се създава черен чейнчаджийски пазар около Магурата, просто защото там е имало много посетители. Първите по-дебели схеми, в които са замесени бъдещите БГ мафиотски босове, се случват в Чехословакия и Унгария. Именно там прави прощапулника си Васил Илиев. Той попада в групата, ръководена от Иво Карамански, която се занимава с кражба на коли, валутни измами, грабежи и други прилични занимания. Според Мишо Царя от Кърджали, през 90-та Васил Илиев се скарва стартура на групата в Унгария Иво Карамански, понеже не бил учел някакво Форче Кабрио, след което си хваща чукалата и се връща обратно в България. По това време у нас безнаказано се извършват магистрални грабежи на турските гастарбайтери, като люлката на underground схемите се случва около мотелите Бужур и Църна Маца. Днес тези места по нищо не напомнят, че едно време там са увисвали надолу с главата всеки един гастарбайтер, който е решил да се противопостави да бъде обран. Според Надя Чулакова, модел на подражание по време на ерата Бужур бил Юрий Джокев Печурката, по-късно превърнал се в хероинов наркоман. Но опит на тези места трупат още Дмитрий Минев Руснака, Маргините, Боян Петракиев Барона, Иван Тодоров Доктора, Ивелин Банев Брендо, Стоил Славов Телето, Младен Михалев Маджо. Все свестни момчета. Сигурно се питате, добре бе, ако всички тия схеми се случват само на две места и от едни и същи хора, как така няма никакви последствия за тях? Е много просто, бе. 90% от магистралните грабежаджи били сътрудници на МВР и разчитали на снисхождението им. Разбирайте, даваме ти да правиш каквото си искаш, но ще отчиташ някакъв процент и на нас. 90-та година е. Докато мутрите необезпокоявани грабят около хотелите Бужур и Църна Маца, наивните граждани протестират и се надяват на демократични промени. Правителството, това число и неговите органи за опазване на обществения ред, доказаха, че зачитат демокрацията и човешките права като висши ценности на цивилизация. Ние ще правим всичко, за да гарантираме спокойствието и сигурността на всеки български гражданин в условията на широки демократични свободи. Скептичен съм. Комунистическите лидери обаче не могат да пуснат кокала току така. Депутатите във Великото народно събрание дебатират по какви закони да се извърши прехода към демокрация, а за няма и една година Андрей Луканов е министър-председател в цели две правителства. За да намали натиска за изплащане на държавните задължения, министър-председателят Андрей Луканов опитва да договори нов заем, с който да погаси външния дълг. В Москва получава отказ с мотива за променената политическа обстановка. С изтощен резерв и без средства в бюджета, фалирайки политически в невъзможност да осъществи каквито и да било реформи, Андрей Луканов е принуден да подаде оставка. В самия край на годината Димитър Попов заема премиерското място в едно правителство на националното съгласие, като няколко години по-късно той ще заяви нещо прелюбопитно. До 30 март 90-та година в България имаше 2 милиарда и 200 милиона долара валутен резерв.
Когато получих мандата да правя правителство, бяха останали 150 милиона. От 2 милиарда и 150. Аз съм писал Луканов, лека му пръст, господин Луканов. Изчезнали са 2 милиарда и 50 милиона. Ама господин Пов, нали правихме избори и внасяхме 100. Въобщете тази работа. Изборите ни струваха 58 милиона лева. Нищо не струва, аз съм ги правил тези избори. Е, това е. Тук е мястото да споделим кой и защо създаде мутрите. Според легендите, нали, защото то нищо от това не е доказано. Да, бе. Най-отгоре са кукловодите, водени от другаря Андрей Луканов. Под него задачата да овладее улицата има генерал Любен Гоцев. Той трябва да намери удобните слуги, които да са гарант, че комунистическите пари ще се върнат обратно при тях. В различен период от време тази роля играят Васил Илиев, Младен Михалев Маджо, Иво Карамански и Илия Павлов, макар че неговата роля е една идея по-цивилизована. Но за това ще ви разкажа повече в следващите видеа. Любен Гоцев е създал групировките. Как ще коментирате това? Митология ли? Не е митология, обаче той ги създаде по, така да се каже, по нареждане на Андрей Луканов. Да. Така че той беше негов работник. Вече после се усъвършенства и продължи да ги развива. Но за създаване, аз не бих го приел като създател, а като наймен работник по това време, който на Андрей Луканов. Всеки един от тези босове трябва да изгради свои структури с още по-нише стоящи слуги, като върху цялата тази схема чедърупават органите на МВР, прокуратурата и съда. А целта, и както казах и в началото на видеото, е повече от проста. Да опосредстват разграбването на държавните капитали, да съкрушат предприемачеството и да продължат контрола върху комунистическите контрабандни канали. Свободията и съзнателното насаждане на хаос беше част от това да се отвратат хората от промените и да започне да се възражда носталгията по старото. В същото време, докато траеше този хаос, да се състоеше разпределението на икономическата власт в страната. През 1990-та мъжеството се доказва с побои и грабежи. Колкото повече хора си пребил и заграбил, толкова по-голям мъжкар си. Това по естествен път създава две основни групи връждуващи за надмощие. Разбира се, и двете са покровителствани от държавата. Първата е тази около борците. Нейн патрон в началото е Митко Бретона, Васил Илиев му е дясната ръка, там са още Димитър Джамов, Юрий Печурката, Маргините, Георги Илиев, Младен Михалев Маджо и много други. Каратистите, които са създадени от доцент Цветан Цветанов, са водени от Герман Винокуров, а дясна ръка му е Слави Бинев. В тяхната група по това време са още Румен Рачев, Пъпката, Пацо Фалконети, Поли Пантев, Бранимир Георгиев Бранко и ред други по-безизвестни дебили. За известен период от време двете банди делят печалбите от рекета, грабежите, проститутките, но на улицата монопол не може да има, така че очността за надмощие и влияние постепенно слагат началото на гангстерска война. Годината е 1992. В опит да узаконят рекета и грабежите, слугите на държавна сигурност, демек мутрите, регистрират охранителни фирми. Така се ражда ВИС-1, основана, разбира се, от Васил Илиев, като в управителния съвет влизат още хора като Пламен Тимев Ганди, Николай Цветин и други. Само в рамките на около година-две, около фирмата започва да гравитират още около 150 свързани дружества. В структурите на ВИС личат имената на някои от най-видните родни мафиоти. Штаб-квартирата им е култовият от онова време ресторант Мираж, в който са се веселили голяма част от родния шоу-бизнес по това време, в който са се хвърляли пачки с долари и марки към оркестъра и в който Фатик се прострелва в ръката по време на сватбата на Георги Илиев. Но да се върнем на 1992. Иво Карамански, който е бил нещо като шеф на Васил Илиев в Унгария, е депортиран обратно в България, след като е лежал около година по чехословашките затвори. Малко след пристигането си обаче, МВР го пуска на свобода поради липса на доказателства за ефективна присъда. А според легендите, и само единствено легендите, за да работи за службите и да им отчита печалби от престъпната си дейност. Непосредствено след като излиза на свобода, Карамански влиза в съдружие с Слави Бинев в опит да си върне господстващата позиция в подземния свят. Време е да започнат поръчковите убийства.
От началото на 90-те години до днес в България има над 170 поръчкови убийства и кажи речи, нито едно от тях не е разкрито. Огромна заслуга за това беззаконие има правителството на Любен Беров, дошло на власт през 1992. След като предното правителство на СДС с премиер Филип Димитров е свален след неуспешен вот на доверие, благодарение на троянския кон, а именно създадената от Държавна сигурност партия ДПС, такива са само легенди. Легендите пак, нали казвам. Правителството на Беров, ако си спомните как беше избрано, и нали знаете, че това беше с мандата на Движението за права и свободи. И след това какво се случи? Какво се случи? Еми, узаконихме, така да се каже, мафията. През трите години на управление на правителството на Беров, българската мафия има невиждан възход. А решенията, които взима, слагат началото на ограбването на цяло едно поколение. След разпадането на правителството на СДС, постепенно на власт идват групировките. По времето на Беров е сформирана и така наречената G13, конфедерация на едрите индустриалци. Натрупали солиден капитал бизнесмени решават да излязат на светло. С амбицията да променят икономиката, като използват своето влияние. През 1993 година се ражда групировката G13. Вие самия имате фирма? Да, аз имам фирма. Това е първата частна застрахователна фирма в България. Орел Г. Едни от първите хора, които са спечелили много от държавната приватизация. Според легендите и само легендите, бившето ръководство на БКП им е възложило да стоят на входа и изхода на всички държавни предприятия и по този начин да натрупат лесни милиони, да не кажа даже милиарди в някои случаи. По времето на Беров се създаде прословутото G13, 13 направления, сектори, химическа промишленост, тежка машиностроение, туризма и така нататък, да не ги изброявам. Имената все още са актуални и известни. Те си създадаха банки. Те застанаха на входа и на изхода на всички държавни предприятия тогава. Държавните предприятия бяха източени от тези фирми. До ден днешен някой да ги е потърсил тези пари. През 92-а година обаче има още едно много важно събитие, което е катализатор за забогатяването на мутрите. Ембаргото в Югославия. На 30 май 92 година Съвета за сигурност на ООН налага ембарго над Югославия заради войните, които започват в региона по това време. Демек, нямаме право да търгуваме с тях. Но, както знаем, забранения плод е най-вкусен. Заради войните, които продължават да се водят на тяхна територия, Югославия има изключителна нужда от петрол и оръжия. Нещо, което ние им даваме въпреки забраната. Легендарни са разказите за километричните опашки, които чакат да преминат границата с Сърбия, за да продадат в пъти по-скъп петрол от борсовите цени. Както може да се досетите, този незаконен износ няма как да стане без покровителството на българската държава. Но тъй като не може официалните институции да го правят, черната работа е възложена на хора като Илия Павлов и Васил Илиев. И за изключително кратък период през ръцете им минават стотици милиони, ако не и повече, нямам представа. Когато в края на 95-та МВР изготви секретен доклад, се оказва, че ВИС-2 притежава имущество за 5 милиарда лева, голяма част от което е придобито чрез делки с неизяснена законност. Иличо живееше на Славянска от тази страна. Ето, това е хотел Славянска беседа. Тук живееше Иличо. Тая пресечка на 300 метра от тъгъл живееше Беров. Те оттам се познават. Това нищо не доказва се, брат, като са съседи. Може и да изобщо да не се познават. Ако си върнеш кадрите от телевизията, ще видиш как лека по лека Беров го кани на коктейли, на вечери, вмъква го в правителствени делегации. То така се създава в едно правителство. И после започват югоембаргото, петроли. Та след връщането на Иво Карамански в България, той също иска да вземе парче от тая баница, имайки предвид, че не се съобразява много така или иначе с Васил Илиев, се стига до началото на гангстерската война в България. В основата й са Васил Илиев и ВИС и групата на Иво Карамански и Слави Бинев, основана от доцент Цветан Цветанов. След поредица от физически конфликти и разправии между двете групи, се стига до събитието, което е останало култово в аналите на българската мафия. На 16 ноември 1993 година хората на Васил Илиев атакуват дискотека Дискрим, която е запазена територия на Слави Бинев. Борците обаче бият и трушат наред, като дори Слави Бинев е отвлечен и закаран на Витоша. След брутален побой Слави Бинев все пак оцелява, като дори е повдигнато обвинение за изнудване
гоне срещу някой от лидерите на борците. Според Георги Стоев, тогава Любен Гоцев спасява Димата Руснака, Маргина и Димитър Джамов, помагайки им да се скрият в Гърция. В Гърция бяхте заедно с Маргина. В Гърция бях заедно с Маргина, но конфликта го направи Руснака, Димата Руснака, нали? Който и беше най-голям мъсник между нас и той създава всички тези интриги. Започна гангстерска война след този случай. Имаше трупове по улиците на София. Не, чак трупове не ставаха битки сега. Не знам тогава дали някой е убит по това време. Станаха там едни престрелки, нали? Той е... Случайно е станаха тези убийства. Слави Бинев заедно с доцент Цветан Цветанов основават Асоциация Защита, в която освен мутри членуват и общественици и бизнесмени. Слави Бинев, Стефан Кайтанджиев, имаше някои депутати, бившия министър Камен Пенков също членуваше. Искам да кажа, не случайни хора. В навечерието на 31 декември 1993 година пък Иво Карамански, заедно с неговите хора, нахлува в казино Бедни Богати, едно от любимите места на Васил Илиев, и прави погром. Опитът за ответна реакция обаче не закъснява. На 10 януари в квартал Дружба. Хора на Карамански разстреляха 3 или 4 човека от ВИС, имаше и ранени. Напрежението нараства все повече и на 12 януари се стига до специална мисия, в която Младен Михалев Маджо, заедно с още двама души, минават с джип покрай казино Севастопол, казиното на Иво Карамански, където има нова престрелка, в резултат на която има няколко ранени, един от които е самия Младен Михалев Маджо. Този път скандала в медиите обаче е огромен. Междувременно Любен Гоцев е уредил Младен Михалев Маджо да се лекува във военна медицинска академия, но заради журналистическия и медиен натиск от ВМА са принудени да го изпишат. Според Георги Стоев, именно тогава Любен Гоцев залага името си и вкарва Младен Михалев Маджо в правителствена болница, където няма никакъв публичен достъп и малко по малко случаят е потулен. Само два дни по-късно се стига до един от най-скандалните случаи на българския преход, когато в квартал Белите брези полицаи застрелват барети. Кървавата баня става на 14 януари 1994 година в столичния квартал Белите брези. Официалната версия е, че в фаталния ден около 19 часа полицията арестува соченият за един от босовете на подземния свят Иво Карамански. Час и половина по-късно вечерта в блок 29 в квартала отиват полковниците Ботьо Ботев и Григор Вълков, за да се срещнат с бившия си колега Иван Иванов, който по онова време е съдружник на Карамански. Топ полицая Ботьо Ботев, забележете, отива да се срещне с съдружник на Иво Карамански в апартамента на един от тях. Иван Иванов по това време е съсобственик на казино Севастопол, съдружник на Карамански, той е бивш шеф на сектор издирване в столична дирекция. Да. Защо вие отивате в апартамента на Иван Иванов? Ако трябва да се отговори пряко и конкретно въпроса, трябва да се оцени ситуацията, която е пред. С него обаче отиват и трима барети, които според това интервю на единствения оцелял от тях са тръгнали без да знаят абсолютно къде и защо отиват. И казано накратко, историята мирише на корупция. Всичките бяхме облечени цивилно. Аз бях с зимно късо пухено яке, спортни панталони. Питах да слагаме или някакви жилетки, той каза, не, давай, няма време. И това, което си спомням, вие, че командата на Красимир Петров беше за 30 секунди да напуснат поделението. Това за 30 секунди, не знаете какво време. Качвайки се във входа на блока обаче, едно дете забелязва баретите. Група тинейджери забелязват как трима въоръжени мъже влизат в блока. Те споделят видяното с патрулиращ наблизо екип на полицията. И тук ключовия момент е, че е било публична тайна, че всъщност полицията е пазила хората на Иво Карамански. Полицаите са действали с презумпцията, че са дошли хора на Васил Илиев да се саморазправят с хората на Карамански. На Карамански с неговия съдружник. Полицаите се качват нагоре по входа на блока и в някакъв момент откриват безразборна стрелба. Двете групи се мислят за мутри и откриват огън. Загиват подполковник Марин Чанев, заместник командир на баретите, и главен сержант Георги Георгиев Индианеца. Единственият лежал в затвора 3 години за смъртта на баретите е полицая Митю Петров. Те се качват нагоре по стълбите. И тук вече е другото, за което той си е получил заслужено наказание. Непрофесионализъм и слаба психика. Започват да стрелят, без да знаят по кого стрелят и защо стрелят. Значи, би трябвало да имат кръвята. Да викат полиция, лягай, стой, индианецът е намерен с извадена служебна карта.
Това показва, че в момента... Що се смеете? Защото той е извади след престрелката. Не, не. Да, той е бил застрелян с 10 куршума и извадил служебно така. Аз съм изстрелял 19. По делото има доказателства, че е стреляно от него и от колегите му сватбарски с картечни пистолети, с УЗО, те са въоръжени с автоматично оръжие. А престрелката спира, когато и двете страни разбират, че на практика са служители на реда. След като приключи стрелбата, Ботю Ботев ми каза, че това са колеги. Медийният скандал става още по-голям, а въпросите все повече. Защо топ следователя ходи на крака в апартамента на съдружника на Иво Карамански? Официалната версия е, че във фаталния ден около 19 часа полицията арестува соченият за един от босовете на подземния свят Иво Карамански. Малка подробност е, че същия този Ботю Ботев година по-рано се весели на рождения ден на Иво Карамански в казино Севастопол. Вие били ли сте на рожден ден на Карамански 93-та година? Били сте? Бях. Ето, защо Ботю Ботев бе присъствал на рожден ден на Карамански през ноември 93-та година? А също и други бивши полицаи. Защо? Бях, защото определено мога да кажа, че съм работил с него от гледна точка на онези интереси, които са преследвани в професионалната работа. Добре, тогава защо отивате на рожден ден? Няма ли да го заподозрят, да кажем, че вие работите с него, той работи с полицията? Вижте, те знаеха, че няма да отида на рожден ден на Карамански и Иван Иванов използва друг повод, за да отида в Севастопол и по тази ситуация попаднах там. Това е отговор на въпрос. Няколко часа преди престрелката и тайната среща на Ботю Ботев с Иван Иванов, при изключително съмнителни обстоятелства Иво Карамански е вкаран в затвора, като според легендите причината за това е да му се запази живота, предвид гангстерската война, която е в ход. Но това са само легенди. Тази операция цели обезопасяването на Карамански, тъй като дясната ръка на Карамански е Иван Иванов. Само че господин Карамански не иска да отида в затвора. Затова той е поканен, увещаван и помолен, заведен в министерството от един от секретарите генерал Чобанов да бъде изпратен в затвора. За да го скриете ли, както предполага той? Ами, проследете нещата. Това е просто нелепо да се говори, че повода за задържането на Карамански е с цел за скриване. Напротив, да аз бих казал живота реално, че може би отстраняване. Нищо, че изглежда, че са си били е така. И нищо, че баретите не са допуснали висшето ръководство на погребението на убитите им колеги. Вие бяхте човекът, който благодарение на молбата на роднините на убитите момчета не допуснахте висшето ръководство на погребението. Да. Защото това вече е било знание, че те са виновни. Нали така, господин Тако? Отряда беше настръхнал. Хората искаха да знаят истината, искаха по някакъв начин възмездие. Единственият лежал в затвора 3 години за смъртта на баретите е полицая Митю Петров. Не е потърсена отговорност на нито един от тогавашните началници на МВР. Полковник, вие имате ли вина? Мислили ли сте върху това? Вина? Никаква нямаме ние. Няколко дни след престрелката в Белите брези е убит Герман Винокуров, друга водеща фигура от групата на каратистите, а през август 94-та пред дома на любовницата си е застрелен и доцент Цветан Цветанов, идеологът на Асоциация защита. С това на практика Васил Илиев и ВИС се превръща в нещо като монополист на подземния свят. Според Георги Стоев, в този период Васил Илиев е имал лична среща с Андрей Луканов, след която Любен Гоцев е премахнат от посредническата позиция между двамата и заявява на абсолютно всички, включително и на Маджо и Маргините, че трябва да му отчитат процент от всяка една дейност, която развиват самостоятелно. Поради тази причина, генералът започва да помага на Младен Михалев Маджо да стане явна конкуренция на Васил Илиев и ВИС. Дали е така или не, няма как да знаем, но е факт, че в средата на 94-та година се създава СИК. Хората, които доскоро са били заедно в групата на борците, се отделят и стават основните им конкуренти. В средата на 94-та е отнет лиценза на ВИС 1, след като Мето Илиенски прави погром в Илиенци, откъдето идва и прозвището му. Но като ти вземат лиценза на ВИС 1, какво правиш? Еми, регистрираш ВИС 2, разбира се. Застраховани сме в ВИС 2.
На 25 април, след като е бил на среща с партиен функционер на БСП в парк хотел Москва, Васил Илиев се запътва към щаб-квартирата си в хотел Мираж. През април 95-та е ликвидиран Васил Илиев. Безцеремонно и хладнокръвно. На улица Никола Каменов, тъй като има доста дупки, той намалява. До Мерцедеса му 600 SL се приближават поне двама души и от 2-3 метра откриват стрелба с заглушител, слагайки край на живота на едно от най-легендарните лица в българския андърграунд. Друга любопитна информация, макар и непотвърдена, е, че когато Васил Илиев е бил убит, той всъщност е отивал на среща в ресторант Мираж с Слави Трифонов, който тогава в национален ефир плаче, след като става ясно, че приятеля му е бил убит. На погребението на боса се изсипва, кажи речи, цялата мафия у нас, с изключение на Младен Михалев Маджо, но така или иначе със смъртта на Васил Илиев се разместват изключително много пластовете на андърграунда в България по това време. Малко след това има огромен възход в ролята на СИК, а след като брат му се окупити, ще преименува ВИС-2 на Вай Холдинг и ще се превърне в нещо като държава в държавата. Но за това в следващите епизоди на поредите за българската мафия. Ако искате да ги гледате 24 часа по-рано от всички останали, станете пионерче или бай Тошо на канала. Да благодарим на тези бай Тошовци, които вече го направиха. Абонирайте се за канала, споделете това видео, защото наистина по този начин ми помагате изключително много да правя свободно своите видеа. Чао!